подготовка за преминаване на екстрем. Обувките горе. Наско е бос. GPS-а също горе. Ето го. Телефоните и документите, всичко в Наско. И подготовка за преминаване на екстрем. Ето, продължава да снима. Чакай сега да мина отпред там. Точно сега за да ми. И бах ти лъзгавата лигава кал. Той не е истина. И как да го снимам, като аз не го виждам? После ще направя още едно клипче.